При условие, че водехме на полувремето с 2-0, даже не съм си помислил, че може да стане и такова нещо. Казвам го, лут матч. Аз много добре бях заручил Добруджа, познавам добре работата на Светлю и за това, че ако сте забелязали, започнахме още от начало да пресираме, не ги позволявахме да разиграват топката, защото това е силата на тия момчета, на този отбор. На моменти много добре се получаваше, на моменти изключително не бях доволен, защото имаше моменти, когато нахващаха на контратака, но мисля, че матчът можеше да приключи още в гредата на Наки Смирнов. Тогава нямаше да го има това нещо, това напрежение. Сега в това меле за третия гол на Добрич, не мога да кажа какво е, но виждам раната на главата на вратаря. Ние сме отбор, още нямаме и 100 дена, което за мен плашето, че много добре започна да вървят нещата, но мисля, че още не сме готови да атакуваме някаква висока цел. Това е лично мое мнение и съм почти убеден. От тук нататък всеки матч се мъчим да побеждаем, но лично мое мнение, казвам ви го, още не сме готови. И като спортно-технически, и като организационно. Ни стигна да вкараме още 2 гола. Имахме предостатъчно положение да вкараме 7-8 гола, не само 3. Но тяхният вратар успяхме само 3 да му вкараме. Мисля, че нашите голови бяха изключително работа на целия отбор, докато пред тях всичко беше на наши грешки, което е за пореден матч. Вината е поемам аз, момчетата се раздадаха, мисля, че се раздадаха и дадаха всичко от себе си на терен. Има футбола, има и моменти, в които се правят грешки. Гледах доста двубои на Локо Горна. 3 двубоя мога да кажа, че съм изгледал и знаехме им тяхните страни. Така се затруднят. Първи 10 минути, докато имаха силички, не затрудниха оттам нататък. Не са затруднявали. Резултата не е в наша полза за пореден път. Няма значение, в крайна сметка всичко се гледат резултатите. Мисля, че четвъртия гол беше, направихме фаул, което имаше 8 човека от нашите зад топката. Така е излишен фаул, който направихме, оттам стана меле, в което удариха наш състезател, който лежеше на земята, който покриваше засадата. В наказателното поле, като паднеш, все пак съдията не може да остави да продължи играта, трябва да я спре, има някой нужда от помощ, те не вкараха го в този сюжет. Вече не знам сега там. Съм запознат перфектно с правилата, дали като има състезател от нашия отбор, който покрива засадата, но е бил ударен, не трябва да се спре играта. Все пак това не ги знам толкова много добре, изключително добре правилата. В смисъл в този случай. За първи път беше паднал. Сега го видяхме, има удар при падането, човек тяхния пада върху главата му с цялата тежест върху главата му. И момчето загубва съзнание, с което видяхме, че покрива и засадата, няма засада. Аз не съм се съмнявал, съдиите бяха перфектни. Много добро съдийство, няма какво да търсим вина в съдиите. В Англия може ли да се случи съдия да бъде блъснат от само един играч, не дори от отбора и да не получи? Това пак е до менталитет. Няма възможност. Веднага ще го накажат. След матча ще има видеото и ще е наказан. Знаете, ще го накажа за 5 матча сигурно, не за един матч. Но това е все пак българска действителност. Делегата се знае работата. Има си, който дава оценки на съдията и така нататък. Така е преценил, така е видял, така е направил. Има си хора, които го оценяват. Не е нормално това, което казваш. Същата работа не е нормално и наши футболисти да ходят да се занимават след четвъртия гол, се занимават с страничния. Също това не е нормално. Но за съжаление това е българска действителност. Футболистите съжаление, това са научени. Това, което се опитвам да го изкореня от тях, но е трудно. Не може да се търси постоянно вината в съдята. Трябва всеки да се поеме отговорностите и да се носи последствията. Предстои пауза, планираме да има контрола. Все още не сме говорили с никой, но планираме да имаме контрола. Надявам се някой да изяви желание да играе с нас, да се намери противник, с който да играе. Но аз мисля, че все пак нивото на Б група е много по-дигнато от миналата година. Ако вие сте поне знаете, тук сте всички заедно, долу-горе вие виждате, че вече не е както беше миналата година. Така, но това е благодарение на това, че миналата година имаше доста млади футболисти, които нямаха опит, а тази година те смениха правилото и повече опитни футболисти имат право да играят. Което е, за съжаление, за младите футболисти не е добре. От колко по-млади, миналата година въпросът беше да се научат младите футболисти да играят и заради това беше нивото много. Сега като навсякъде има опитни футболисти е по-лесно. Никой не учи никой на нищо в момента. Отиваме обратно, където бяхме преди 2 години.
Младите футболисти, които ти първа да почват да играят, загиват. Нямат място и къде да играят. По две групите само. За съжаление. Професионален футбол не може да се докоснат. Защото разликата е голяма. Това беше разликата от миналата година и тази година според мен в първенството. Ние имахме доста млади футболисти, които един от тях стигна до А група. Без опит. Б група, благодарение на работа, която се работеше тук, момчето стигна ниво А група. Това е прецедент, до сега не е имало такъв футболист. В моята история, колко знам от 15 години, както съм футболен, в футбола няма такъв. И до тази година пак няма да има. Футболист без опит да играе в Б група и да стигне А група. Няма как да стане. Съжалявам за младите футболисти.